Asia is truly Asia. Както е видно, намираме се тук в центъра на събитията, където и каквото се случва. Между другото, това видео го записваме в Борнео, последния ни ден тук, на един пазар. Така че покрай нас ще виждате истинския живот, как се случва. Но да се върнем на нашия разказ. Както казахме, следващата ни дестинация беше остров Борнео. За да стигнем до тук, отново си хванахме самолетчето на AirAsia, само че имахме едно прекачване в Куала Лумпур. За съжаление, имахме доста голямо забавяне там, около 6 часа, защото качиха ни на самолета, после се оказа, че има някаква техническа неизправност, свалиха ни, много бързо се реорганизираха, което изключително ни впечатли. Точно след час вече не бяха натоварили на друг самолет. Някъде около 2 часа ролирахме по пистата, така и не стана ясно защо. Важното е, че в крайна сметка излетяхме и кацнахме в град Сандакан на остров Борнео и беше вече някъде към 11 часа през нощта. Всички планове за вечеря и за обиколка там по място, където ни беше хотела, пропаднаха, но все пак, след като се настанихме, решихме да пообиколим наоколо, да видим все пак къде сме. Град Сандакан на Борнео се намира просто в нищо. Нищото за нас, естествено. Излязохме навън, тъмно като в рок. Имаше един пазар на открито с плодове и зеленчуци. Купихме си там нещо и решихме да минем по някоя друга уличка. С ужас установихме и видяхме с очите си как цялата улица, изобщо всички улици бяха пълни с плъхове, но плъховете бяха много големи. С големината на котки. Котки нямаше. Те бягат от тях. Не, те спяха просто. Плъховете бяха навсякъде, излъзаха от всякакви дупки в каналите. Единственото място, където можеш да стъпваш извън плъховете, беше уседено с огромни хлебарки. И трябваше да избираме или върху плъхове, или върху хлебарки да стъпваме. Чак толкова. Твърде преувеличено. Но истината е, че наистина се разхождаха много плъхове и много хлебарки по пустите улици на града. И си казахме, Боже, къде попаднахме? А защо всъщност бяхме избрали този град? Защото съвсем близо до него има 2 резервата. Те ги наричат центрове за рехабилитационни центрове за маймуни. И то какви маймуни? Единият център беше за орангутани, а другия беше за едни маймуни, които се наричат proboscis monkeys, т.е. дългоноси маймуни. Там живеят спасени животни или малки екземпляри, които не могат да се грижат сами за себе си, защото са останали без майка. И целта на хората, които работят там, е да се грижат, докато поотраснат съответните животни, след това ги пускат в джунглата, за да могат да оцеляват и да се справят сами. Тоест целта не е постоянно да живеят в резерват. Първият резерват беше за орангутани. И разбрахме нещо много интересно, че орангутаните са ендемичен вид за Борнео. Тоест, на никое друго място по света не могат да се видят тези изключителни маймуни, които толкова много приличат на хората и които са толкова симпатични. Научихме много интересни неща за тях, като например, че женската през целия си живот ражда 2 до 3 малки, даже една жена може да роди доста повече. Освен това, женската орангутанка се грижи за малкото 8-9 години, преди да започне то само да се грижи за себе си. През цялото това време тя го обучава как да се справя само в джунглата, как да си прави гнездо. Гнездо, да, точно така, защото орангутаните всяка вечер в дивата природа си правят гнездо, където спят, след това си променят местоположението. Тоест, майката е изключително важна за малкото орангутанче, за да може то след това да се научи да оцелява в света. Така че може да си представите, ако остане скоро без майка си или дори до 8-9 годишна възраст, то няма никакъв шанс да оцелее в този свят. Наистина са много изключителни животни и бяхме много впечатлени от тях. И много забавни. След това отидохме в резервата за така наречени дългоноси маймуни, proboscis monkeys.
дългоноси маймуни с коремчета така хубави. Няма такова забавно животно на света. Това има едни площадки, на които там рейнджерите ги хранят 2 пъти в деня и срещу заплащане може да отидеш да гледаш всъщност как става това хранене. Буквално става от няколко метра, 3-4 метра може би, ги наблюдавахме. Докато ти изкараха храната, бяха веднага наобиколени от всякъде от тези маймуни. Хапваха си спокойно, говориха си някакви неща помежду си, караха се, гониха се един друг и беше като все едно си влязъл в дома на някое семейство хора. Много интересни неща научихме и за живота на тези дългоноси маймуни. Те също са ендемичен вид за Борнео, на друго място по света не могат да се видят. Но това, което е характерно за техния живот е, че те живеят на групи. И тази група, която ние наблюдавахме, беше групата на ергените. Бяха само мъжки маймуни, по-малки и по-големи, а в друга група живеят женските с малките и само с един единствен алфа-машкар, който алфа-машкар е много busy man, както казаха рейнджерите, защото неговата основна задача е да уважава женските. Да се изразим по този начин, а те пък от друга и да ги защитават, разбира се, а те пък от своя страна те се грижат за малките. Те могат доста по-често през живота си да раждат, може би, веднъж годишно или не. По-рядко, но раждат малко, за което също се грижат всъщност около 2-3 години преди то да стане самостоятелно. И когато един от групата на ергените, някой от групата на ергените, набере достатъчно сила и смелост, той може да се противопостави на този алфа-машкар и в някакъв момент може да заеме неговото лидерство и да стане той алфа-машкар за женските. И тогава бивши алфа-машкар се оттегля, той се присъединява към групата на ергените. Пенсионира се, а пък новия започва да изпълнява неговите функции. Много са интересни тези маймуни, много са забавни и още 2 интересни факта за тях. Защо имат толкова дълги носове? Защо еволюцията ги е направила така? Защото, първо, чрез този дълъг нос всъщност може да се увеличи, да стане по-голям резонанс звука, който те издават. И колкото по-дълъг е носа, толкова по-силен е звука, който издават. Така е. И колкото по-дълъг е носа, колкото по-голям е, толкова е по-харесван мъжкара от женските. Така е. Това е признак, че мъжкара е много здрав, че е много силен и че може да бъде алфа-мъжкар на цяла група от женски. И другия момент, защо има такива големи стомаси? Защото дългоносите маймуни се хранят единствено и само с листа на мангровите дървета. Те живеят покрай реките и живеят в тези мангровете гори. И се хранят само с мангрови листа. А тези мангрови листа са много трудни за храносмилане, освен това могат да са и отровни. И имайки толкова бавен метаболизъм всъщност, тези листа, които те са погълнали, имат достатъчно дълго време, за да ферментират в стомаха им. И първо, за да не са толкова отровни, и второ, за да могат да се извлекат хранителните вещества. И това ги кара тези маймуни да изглеждат по такъв начин с тези големи стомаси. Всъщност пак това е игра на еволюцията, за да изглеждат така. Но... Имам въпрос. От публиката, да. Не от бюрото, нали? Направо ме замисли. Отговора не. Така, това бяха 2 резервата на маймуните, които посетихме. И освен това, разбрахме и си дадохме сметка за нещо, което направо ни потреса. И то е, че Малайзия, Индонезия са държавите, в които има най-много палмови плантации на маслодайна палма. И за да засаждат тези палми, изсичат джунглата, изсичат дъждовната гора и все повече намалява хабитата и естествените места за развитие на тези маймуни и въобще на всички диви животни.
И като погледнем картата, си даваме сметка как една огромна част от територията на Малайзия, на щата Сабах, където сме, и Саравак, другия щат, който е тук на Борнео, малайзийските щати, всъщност вече са заети от палмови плантации, което всъщност се оказва голям проблем за дивите животни и птици, и въобще те нямат естествен хабитат. И колкото и рехабилитационни центрове да строят, на практика тези животни няма къде да живеят, но други интереси тук са по-важни. Прочетохме доста за тези палмови насаждения и, както казах, Малайзия и Индонезия са държавите, в които те са огромен процент от територията. Малайзия, 16-17% на практика от цялата територия е заета от палмови насаждения, което е огромен процент. За Индонезия е по-малко като процент, защото тя е с по-голяма площ, но пък са много повече като хектари. Милиони хектари заети от палмови насаждения. Близо до един от резерватите за маймуни се намира и Rainforest Discovery Center. Това е място в джунглата, дъждовни гори, където са направени много пътеки навътре в самата джунгла, както и висящи мостове в короните на дърветата. Разходката беше изключително приятна. Виждаха се огромни дървета, които също са много впечатляващи. Те са на височина колкото 20-етажна сграда. 40-50-70 метра. Последното нещо, което направихме от Сандакан, беше тридневно пътешествие в джунглата по река Кинабатанган. Взеха ни от хотела, пътувахме около 2 часа с микробус и спахме 2 нощувки до самата река в един гестхаус с няколко стаи, където бяхме на нещо като all inclusive, кавички, откъдето хората ни направиха 4 круиза по реката. Всъщност това е много популярно забавление, така да го наречем, речното сафари по река Кинабатанган, защото от двете страни на реката все още има джунгла, макар и не много широки площи. И в тази джунгла могат да се видят тя естествено обитание за маймуни пробосис, за макаци, за много птици, крокодили. Да, това беше нещо, което много ни впечатли, защото видяхме един огромен крокодил, който беше сигурно 3-4 метра. Това са соленоводни крокодили, които могат да навлизат от морето и те могат да живеят и в тази полусладка вода, която е на реката, и полусолена. Там се размножават и могат да са много опасни на практика, защото когато достигнат полова зрялост, могат да се хранят и с маймуни, с много нападения над хора има, на крави също така. Много интересен се оказа и животът на тези крокодили. Те могат да се хранят веднъж на няколко седмици. И въпреки че ги виждаме, че имат зъби, те с тях само разкъсват плячката си и гълтат големи цели парчета от месото, без да дъвчат въобще. Складира се в стомаха и така могат да изкарат седмици, без да се хранят наново. Видяхме в короните на дърветата и тези дългоносите маймуни. Разбира се, не беше така, както на хранилката в националния резерват, но все пак там си бяха в естественото обитание. Видяхме много маймуни, макаци, те там са в изобилие. И една много специална птица, която се нарича хорнбил, която има също един такъв нос и която също е много популярна и ендемична, мисля също за Борнео. Има също и слонове, за съжаление такива не видяхме, които са слонове пигмеи. Те са най-малките слонове в света. Тоест, Борнео се нарича, че има Big Five, което означава, че тук има орангутани, дългоноси маймуни, слонове пигмеи, крокодили и тази птица хорнбил, която има още един такъв като втори клюн, който е едно такова кухо образование, но тя също е много впечатляваща. В гестхауса се озовахме с нови приятели. Една двойка от Франция, млади хора на по 25-6 години, с които така много се допаднахме, които много интересно
къде живеят? В Хо Ши Мин, в Виетнам. Там и са се запознали. И двамата са инженери, там са намерили работа за френски компании и от няколко години живеят там. Много са щастливи с живота си в Азия и при всяка една възможност обикалят на други места, както и сега в Малайзия. Много се допаднахме с тях, включително след това се видяхме и тук, където сме в Кота Кинабалу. Така. Шегувахме се, че унгарците, които срещнахме, могат да бъдат наши родители, а пък тези младежи на 25 и на 26 години могат да са наши деца. И понеже бяха французи, ги нарекохме Les Enfants. Les Enfants. Наистина беше много приятно преживяване с тях. Ходихме на бар, заедно летяхме, даже и в Сандакан също се видяхме. Така че имаме приятели и на 2 пъти по 80 и на 2 пъти по 25 години. И кои сме ние? Дардан Voyages.